Здравейте хора, в днешното видео ще играем Brawl Stars. Да видим кой герой ще ни съпане. Абонирайте се за канала, дайте лайк в кампанката. Харесайте това видео и останете до края. Напишете в коментарите дали искате още такъв видео. Добре. Какво направих аз? I could do this if I wanted to. Добре хора, да видим. В тази страна ще видим. Вижте ме хора, това съм аз. Ще ги вземе. Представете ли? Тук те хора, не, убивам ме. Това е много гадно. Като му бият веднага искам да щупят всичко. Как няма да имам хвала? Аре бе, човек, имам охват. Ще ми показва, че няма охват. Когато умре, тогава не идва. Това не е гандито. Как нямам да имам охват? Как не помня, как не казва, че нямам охват? Бе хора, за кой човек? Хора, помогнете ми, пръснете тази кампанка. Харесайте това видео, абонирайте се за канала, ако искате да победим. Добре, аз убих си малко един. Тук те сме. Това аз не го знае. Чакай, подарък ви само за да мога да ви убил, обаче ви ме убите. 3 срещу 1. Моят човек отзад блей байричи. Добре, за какво съм сам? Хора, ако съм обидил нещо в тази игра, съжалявам в този епизод, съжалявам в този клип, ако съм го обидил, обаче помогнете ми. Убиват ме. Това е гадно. Вижте, в момента аз играеш сам. Те са двама. Побих един. Лодка. Добре, за ко бега, живе. Двама са. Помагайте ви, хора. Добре, отиди за топката. За кой не ми подаде? Това е хората на биха. Хора, това е най-лошата ми игра в когато съм играл допреди, когато още взех този герой, бях много добър. Тази игра просто има хора, които не могат да играят. Да видим с Едгард. Какво ще направим с Едгард? Добре. Това вече е вкачен. Още първата игра ще ме убия.
имам чувството, да това още първата игра ще ме убият и ме убиха. Дори един гол не можа да вкарам. Не можа да вкарам. Добре, хора, как няма да... Качим тук, ето няма Wi-Fi. Едгард срещу Едгард. Аз бих Едгард. Не знам как ще ясно Едгард. Стигате! Стигате, човек! Сам ме набиват, че само аз ли съм в тази игра? Убийте някой друг. Само аз учим да играете, взимат ли всичките слайдер. Радвайте се. Гол, ес! 1-0, най-накрая. Добре, как няма да имам Wi-Fi, бе? Пълнен съм с Wi-Fi, между аз да вкарам, хората вкараха, това ми е гадното. Не по-изтрещях. Не знам да изкарам това. Това е залъча. Да се успокоим. Тази игра ще ги бием. Да почваме. Хора, ако искате да ме спасите от това, абонирайте се за канала, дайте лайк в камбанката, харесайте това видео. Нищо не. Добре, ако ще. 1 час през 3 години, вие знаете ли това? Добре, как няма да има Wi-Fi, бе? Защо винаги, когато се бие за блогът ли, показват, че аз нямам Wi-Fi? Това не е нормално. Аз имам Wi-Fi. Просто, вижте хора, тук нямам Wi-Fi, бе. Как няма да има Wi-Fi, бе, брат? Имам вече артички Wi-Fi. О, не, хората ще ме убият. Добре, гайс убиват нас. Ще не убият. Помощ! Спасете! Не там бе! Мама, не там бе! О май гаш, как съм? Чум да намеря... къде е, бе? Дай на мен карта, ти за кой ми предложи, брат? Карта, не бих какво се наши, бе! Той е най-много глей. В момента много съм изразнен. Ако съм видео, пак казал в това видео, извинявам се. Пишете ми в коментарите дали съм ви обидел в това видео. Много ви се извинявам. Но хора, помогнете ми, човек. Помогнете ми. Моля ви се. Помагайте. Защото аз, вижте хора, слезам да играя. Когато чувам да убивам някой, казва, че няма Wi-Fi. Това е нормално ли? Вижте хора как има Wi-Fi. Има Wi-Fi. А на мен така, че няма Wi-Fi. Това е ужасно. Добре, вижте сега нашия отбор какво прави. Как ще загуби отново. След малко ще им покаже няма коло. Добре, за кой там бе?
Това е хора, просто аз отивам да играя 3 срещу 1, а нашите вижте го, там седи и чака просто наградата да му дойде от небето. Добре, бе, за кому убиваш? Аз какво съм ти направил? Добре, бе, човек, за кого никой не идва от мен да ме защитава, бе? Help me! Помощ! Добре, хората набиха отново, човек. Просто нашия отбор не може да играе, хора. Продължавам се. Минус 1 купа, майко. Това е ужасно. Минус 1 купа. Добре, ще пуснем 5 на 5. Да видим каква е тази арена. Сякаш не съм я играл. Колко як скин. Имам чувство, че първата игра още не убиват. Познат. Но, ако не ги бием, но това не бихме. Бихме ги, гайс, ние ги бихме. Това се радваме. Трябва да празнуваме, Да, бихаме, аз ще бих двама от тях. Те бихаме. И аз ще бих. Окей, станаха. Двама на един. И аз хора бихме ги. Добре, хора. Нашите излязаха в 10:00, а сега е 3:10. Толкова много време. Добре, ще го прикрия. Обаче я си не импример, гайс. Добре, аз не убих импример. Аз ще убия. Мене ме убиха. Добре, човек, ще виж там, ама не си отива. Давай, вярвам се. Вярвам и аз благодаря ти. Благодаря ти, че я убих. Добре, но сега не ги бим. Сега е 3:12. В 3:20 този клип ще свърши. Давай, Едга. Вярвам се.
my god. Oh my gosh. Май пуска нова арена. Това е стара арена. Хората имат егати и яки скинове. Аз такъв палачо. Добре, аз съм сам. Аз съм сам. Защо ги правите? Аз съм сам самичък. Каквате ли си? Аз съм сам самичък, ти идваш да ме убиваш. Ако беше твоето дете. Къде е картата, бе, брат? Току-що имах карта. Как няма да я има? Бре, хора, някой ми е взел картата. Май, ще ги бия. Май, казва. Не, ще ги бия. Не. Ние сме мафи. Хората не спукаха от джак. От всякъде не спукаха. Добре, не е добре. Хората още на карта, ако сложат, не бият. А на нас ни трябва да сложим още 3. Брат, стриги, моля се. Молявам се, стриги. Не, бе, брат, защо отиваш там, бе? Защо така се отива там, бе? Защо? Добре, сега имам идея. Каква идея не забитна? Така да стоя тук по средата до тяхните плата да ги пазя и ако те решат да бъдат, ще ги убия. Не, те ще могат. Нали не ги убия? О май гаш, това е за вас. Да ви просто се пази. Скин? Но? Хора! Oh my god! Why? Yeah. Има много скин, yes! Хора, огледайте новия скин след 4 минути. Това видео ще свърши. Хора. Сега и 17, но не искам да чакам още 3 минути и това да се поменя героя. Новия скин.